Четвъртък на 28 май. Здравейте! Гледате всеки следобед с мен, Криси. Аз съм ваша компания във времето до 18 часа и съм ви подготвила много и любопитни теми. Вижте какви са. Във всеки следобед с Криси днес очаквайте. Какви ястия представиха на фестивала на храната в Кан и какво имаше на трапезата на официалният обяд на кмета с журито на филмовия форум. Деси Жаблянова дегустира и френските гозби. Милиони посетители от цял свят са запленени от неповторимите огнено-червени пейзажи. Мароко – един от туристическите гиганти в Африка, само в пътешествията на магии. Възможно ли е абортът да повлияе на психическото развитие на следващите деца и как да предотвратим негативните емоции? Психотерапевтът Димитрина Митрева. Как да оптимизираме гардероба си и можем ли сами да преценим кои дрехи са ни излишни? Имидж-консултантът Ивета Петрова в помощ на дамите, които мразят да изхвърлят. С какво ни изненадаха Мария Силвестър и Мария Каракушева на необичайен перформанс? Двете Марии представиха новият си музикален проект, а Ивелина Кунчева разговаря с тях в специално интервю за рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Напомням ви за различните начини да се свързвате с нас. В социалната мрежа Facebook ни откривате като всеки следобед с Криси, изписано на български. Коментирайте темите в предаването, предлагайте такива, които са интересни за вас и гледайте предишни броеве, които случайно сте изпуснали. Ако пък нямате достъп до телевизор, можете да ни гледате наживо в сайта на телевизията, канал 3.bg. Ако искате да ни напишете имейл, начинът е всеки следобед @canal3.bg. В следващите минути ще ви покажем какви ястия бяха представени на фестивала на храната в Кан и с какво кметът на града почерпи журито на престижният филмов фестивал. Нашият професионален дегустатор Деси Жаблянова подготви специално следващото видео. 68-то издание на филмовият фестивал в Кан е съпътствано от още много събития. Кмета на Кан, Давид Лиснар, даде официален обяд за журито на фестивала, както и за журналисти, събрали се от цял свят. Целта е една – да подкрепят като цяло градът Кан. Тази инициатива от кметството в Кан заявиха, че внасят своята кандидатура за включването на града в списъка на ЮНЕСКО за културни наследства, за да се съхранят културата и духовното развитие на града. Кмета на Кан покани на обяд и журито на 68-я международен фестивал, начело с председателите му, американските режисьори братя Коен. Събитието уважиха още Софи Марсо, Джейк Джиленхол, испанската актриса Рози Де Палма, британската актриса Сиена Милър, певицата и авторка на песни от Мали, Кия Тароре. Журналисти и представители на ЮНЕСКО обядваха в компанията на звездното жури. Екип от най-добрите готвачи в Кан се погрижи за храната на мероприятието и я подготви от цели 3 дни. Казват, че средиземноморската кухня изкушава със свежест, лекота и деликатен аромат. Това е кухнята на бедняците, която успява да влезе в гурме ресторантите. Зехтин, макарони, пресни зеленчуци и плодове, фасул, малко количество червено месо, по-голямо пилешко и риба, а също така чаша червено вино към храната. Това е тайната на дълголетието според местните жители. Именно така се определя и основното меню за обяда, даден от кмета на Кан. Топготвачите приготвиха отбрани ястия, характерни за региона. Задушена риба с зеленчуци и няколко вида десерти. Разбира се, по традиция за всеки имаше и чаша вино. Какво приготвяте тук? Това е лимонова торта, много характерна за региона. Тук има доста лимони. Приготвихме и още един десерт, характерен за средиземноморския регион. Той е с круши. Всичко, което готвите тук, е характерно за региона ви, така ли? Да, ето това е още един десерт, който местните много обичат. Той е с панак, но в същото време е и сладък и има много специфичен вкус. Трудно ли е да се приготви всичко това?
Не, не е трудно, но определено си трябва време, за да приготвиш всичко и да се получи добре. Колко време ви е нужно, за да приготвите това меню? Тук готвим за много хора. Ние приготвяме храна за 1000 души, а за това си трябва време. Цялата група с готвачи приготвяме всичко 3 дни, за да можем днес с тази превъзходна храна да нагостим всички гости. Обичате ли професията си? Обичате ли да готвите? Да, да станеш шеф-готвач е признание и аз съм доволен. Всички тук сме готвачи, които готвим като цяло за филмовия фестивал, жури, събития за всички. Това е наистина една страхотна инициатива, организирана от кметството на Кан по време на 68-я филмов фестивал. Тази инициатива е важна, защото представя като цяло Кан, както и културните и духовни ценности на града. Духът и приятната атмосфера в Кан завладява всички, какво обаче е партито без нещо разхлаждащо. Тук сладоледа на клечка го поднасят като истинско произведение на изкуството. Избирате си основата и след това започва смесица от различни вкусове. Може да добавите шоколад, бомбони, сладко, бисквити, ром, уиски, цвят от роза и други ароматни билки, дори и злато. И накрая не ви остава нищо друго, освен да се насладите на един различен и уникален вкус. Добра идея, нали? Не си мислете обаче, че в Кан всичко е гурме. На един специален фестивал за храната бяха показани и много рационални идеи. Обикновено плодовете и зеленчуците, които нямат перфектен търговски вид, често се изхвърлят от големите търговски обекти. На фестивала за храната топ готвачи и доброволци показаха как могат да се използват тези плодове и зеленчуци и как може да се приготви полезна храна за хората, които са в неравнопоставеност. Освен това на фестивала бяха показани и някои интересни международни идеи. Здравейте! Как сте? Добре, а вие? И ние сме окей. Откъде сте? От Лондон, Харе Кришна. Какво е това, което правиш в момента? Това са индийски пури. Приготвят се от брашно и характерни за Индия подправки. След това ги слагаме в нагорещеното олио и ги пържим. Раздаваме ги тук безплатно за фестивала на храната. Какви подправки слагате в тези пурички? Пикантна индийска подправка. Джинджифил, сусам, асафатида, калинджи. Умесваме добре тестото и го разтиламе с точилката, докато се получи една голяма палачинка. След това го режем на малки преченца и го пържим в нагорещеното олио. Мога да ви кажа, че това е едно от най-популярните и консумирани индийски ястия. То е като хляба. Всъщност това е нещо като основно ястие или какво? Тези пурички са предпочитани предимно от вегетарианците. Тук няма нищо животинско. Това е храна, която като цяло е духовна. Ние сме против насилието. Тази храна помага за изчистването на съзнанието. Когато ядеш тази храна, ти трябва да имаш само позитивни мисли, да насочваш енергията си към мира и духовността. Харесваш ли работата си? Обожавам я. И всичко, което се случва тук е страхотно. Французите са много мили и гостоприемни хора. Те много харесват храната, която приготвяме тук и искат още и още до прияждане. Къде се чувстваш по-добре? Тук или в Лондон? Харесва ми да съм тук. Слънцето и морето са прекрасни и французите също са много мили хора. Ние ще бъдем тук и следващата година, така че елате да ни видите и да опитате тази прекрасна храна, която приготвяме. И да опитате и много други вкусни храни. Мога ли да опитам едно? Вкусно е! Ето ви едно и за оператора. А вие какво приготвяте? Yeah,
Лондон готвим за хиляди бездомници. Обикновено използваме храна, която дори е за изхвърляне по-стари зеленчуци и плодове. Такива, които не изглежда добре по цвят и форма, използваме доста често. Често идваме да готвим. Миналата година бяхме в Париж, Лион и Марсилия. Много се забавлявахме. Здравейте, какво приготвяте тук? Ние участваме тук на фестивала и искаме да подкрепим тази инициатива и този фестивал и като цяло уважението към храната. Какво е това, което сте сготвили? Това са различни зеленчуци, които сме нарязали на парченца и са панирани. Направени са така, че освен всичко да изглеждат и добре и да имат представителна визия. А тук в тези чинии какво има? Това са салати. Те са направени в основата си с картофи и домати, с млечен сос и зелени салати. Вие може да опитате и да усетите. Всичко е вкусно и качествено. Да, супер е. Виждате как всичко се подбира и внимателно се подрежда. Харесвате ли работата си, че сте дошли тук да покажете всичко това и да сте съпричастни? Аз дойдох съвсем спонтанно тук да се включа и да помагам в тази инициатива. И реших да приготвя салати, като за хората тук приготвям зелени свежи салати. Искате да добавите нещо, кажете. Искам да ви кажа, че това събитие се провежда за първи път с ваша помощ, както и на други медии. Ще можем да го популяризираме и следващата година ще дойдат още повече хора тук. Здравейте, вие сте топ готвач тук. Защо участвате в този фестивал? Какво искате да покажете? Тук използваме много зеленчуци, които са с неправилна форма. Такива, които не са красиви за продан, но пък може да се използват за приготвянето на нещо интересно и е невероятно преживяване. Различно ли е да готвите в кухнята и тук на улицата? Много. Много е различно. Да се адаптираш, все пак сме на открито. Да намериш къде да почистиш и измиеш зеленчуците. Много е различно от това да работиш в кухнята, но пък и удоволствието е голямо, защото тук идват много хора и контактуваме с тях. Какво е за вас да работите като готвач? Може би любов? Страст. Това е. Тогава кажете, как се приготвя перфектното ястие? Как ли? С уважение и любовта към другите хора. Уважавайте хората, доставете им удоволствие, преди да помислите за собственото си задоволство. Доставете радост на другите и ястието ви винаги ще бъде успешно. А какво е за вас този фестивал? Тук направихме много неща, създадохме и нови контакти. Това е едно много интересно събитие, в което топ готвачи показаха как плодовете и зеленчуците, които на пръв поглед не изглеждат добре, могат да се сготвят и да се превърнат в отлична вкусна храна. Освен това, даваме възможност на бъдещите готвачи, които в момента се учат, да създадат нещо хубаво. Защо вие искате да работите като готвач? Аз харесвам много тази професия и това е основното. А за теб какво е тази професия? Както каза и шеф-готвача, важно е да доставим удоволствие на другите. Това е страст. Да обичаш готварството, да го практикуваш. Трудно е, но е хубаво.
и от Лазурния бряг, само ни се налага да прескочим Средиземно море, за да се озовем в Марокко. Днес в Пътешествията на Маги ще говорим точно за Марокко, кралство Марокко. Маги, здравей, добре дошла. Здрасти, голямо преглъщане пада и то да. Би трябвало да продължи, защото ще си говорим за Марокко, мароканската кухня е опасно вкусна. Mm-hmm. Така че, всъщност, повода да си говорим за Марокко е тази книга. Покажи я. Тя е написана от 17 български журналисти и е издадена от мароканското посолство, като госпожа Латифа Харбаш, която е посланничката на Марокко, е много наш човек. Тя е колежка. Била е журналистка, също така е била ректор на журналистическия факултет и шефка на радио. Така че прекрасно знаеше какво иска и как да го направи. Но пък и ние много се забавлявахме, докато я писахме, защото всеки е бил по различен повод в Марокко и по различно време. И за това са много различни нещата и гледните точки. Но това, което ни сближава, е, че е една прекрасна страна, където може да видиш много неща, защото Марокко се мие и от Атлантическия океан, и от Средиземно море. В Атласките планини сутрин можеш да отидеш да караш ски 5 месеца в годината, а пък след обяд да вземеш колата и 90 км е от върха, който е 4400 метра, можеш да отидеш в Маракеш на плаж. Така че, разбира се, и пустинята, Сахара е нещо, което просто не можеш да не му се нагледаш, а пък като чуеш и Казабланка и веднага си представяш Хъмфри Богърт и Ингрид Бергман, само че много малко хора знаят, че първоначално за ролята на Хъмфри Богърт е бил харесан Рейган, когато още не е бил, нали, не се е занимавал с политика. Mm-hmm. Интересно, какво щеше да се случи, ако той беше придобил такава световна известност? Може би нямаше да пожелая да стане губернатор на Калифорния, кой знае. Но така или иначе, Казабланка едно... Въобще в Марокко съм измислила, хванали съм от цаката. Примерно в Казабланка, което означава бяла къща на испански, всичко е бяло. В Маракеш всичко е червено. Цвят на сьомга, което е цвета на Атласките планини, защото там има много мед. А вярно ли е, че кралят определя цветовете на всеки един град? Не. Мисля, че това просто е една легенда, но тя звучи приятно. Сега виж, като каза крал, ако искаш да отидеш на най-централното място във всеки марокански град, казваш Мохамед Пети. И това е задължително площада. Най-централният площад е този. Просто не можеш да сбъркаш, защото всички имат голяма почит към този крал, който е направил много за държавата. Иначе, като така си... Аз понеже ходих в Марокко на един така наречен имперски тур. Тоест всички столици, всички градове, които в някакъв момент са били столици или примерно някакъв вид столица. Това, което виждаме в момента е джамията Хасан II. Нейният архитект е французин, но както виждате е направил едно чудо с 210 метрово минаре. В което... Не е втората по големина джамия? Те твърдят, че е третата. Обаче аз така си позволих да ги оборя, защото най-голямата е в Мека, а пък бивайки в Мускат, в Оман, джамията Султан Кабус, там твърдят, че е втората по големина и тя е голяма, нейната площ е колкото три футболни игрища, е нейния килим. А тук могат да съберат 20 000 богомолци и 80 000 навън в двор. Но сега няма да спорим, може пък онази да е втора, тази да е трета. Да приемем, че е третата в света. Тя наистина е много красива, защото примерно има 50 тона витражи, които са докарани специално от Венеция. Има 78 колони от розов мрамор. Това е едно от малкото места, където пускат немюсюлмани вътре, за да може да влезе човек и да я разгледа. Просто ти, колкото и да, нали, да нямаш, дори да нямаш представа от тази религия, се изпълваш с едно уважение и с едно преклонение към нея. Наистина е едно много хубаво място, докато сега, примерно, Рабат си е това, Казабланка е икономическата столица. Рабат е действащата столица и онези хубавци, с които бях снимана преди малко, това са продавачи на вода, които, разбира се, никаква вода не носят в гюмовете си, но срещу 5 дирхама може да се снимаш с тях и да си имаш навеки кадро с тези пъстри хора, дават ти една шапка. Сега някои твърдат, че понякога и вода дават, но обаче моите не давах. Сега другия следващия град е Мекнес, който пък минава за мюсюлманската столица на Марокко. Аз ви говоря така как съм ги обходила градовете, но в Рабат задължително трябва да се види мавзолея на Мохамед Пети. Също така кулата Хасан, която е била разрушена при едно
земетресение и оттам на път към Мехнес се минава през древноримския град Болюбилис, в който можеш да видиш прекрасни мозаики и горе-долу на всяка от колоните има по един щъркел. Бе, много щъркели в това Мароко, не знам, там вероятно като минат през нас през лятото, отиват там да си карат зимата. А понеже аз бях април, още сигурно не се бяха пренесли. Не знам, не мога да кажа. И от Волюбилис се минава през Мола Идрис. Това е едно градче, на което характерното му е това, че там са много правоверни мюсюлмани. И крак на друговерец не може да стъпи там. Тоест, ние си минахме с автобуса, но не можахме да спрем. Обаче ми направи впечатление, че имаше една такава, нали, от световните вериги за пренос на пари. Mm-hmm. Значи, друговерци, ама парите все пак са си важно нещо. Това, което пък, примерно, град Фес, той минава за религиозната столица на Мароко. В него всичко е синьо. И Фес, ние си мислим, че това е турската шапка, но всъщност Фес на арабски означава мотика. И със златна мотика дъщерята на пророка Мохамед е изкопала границата на своя имот, когато е създавала град Фес. Там се намира един от старинните университети, една от най-старите джамии в Мароко, която е от 11 век, Коруин, ако правилно я произнасям, дано да е така. Но това, което на мен ми остана сърцето в Фес, е всъщност във всеки от тези стари градове има по една медина. Медината е крепостта, в която е била администрацията и при случай на война цялото население се е нанасяло там, за да се пази. И в различни градове, примерно в Мекнес, има запазен 40 км крепостна стена. Представиш си? 40 км. Докато в Фес медината е до толкова запазена, там са 9400 улички, по които може да се разминат само двама души или магаре без товар. Толкова са тесни. Но това е един от малкото останали истински живи средновековни градове в света. И това, което виждаме в момента, пък са един от занаечиите в медината. Този боядисва платове и ги изтисква. Този, например, прави гребени от волски рога. А преди малко видяхме едно безкрайно пъстро нещо с берберски килим, разбира се, как без него. Видяхме едно безкрайно пъстро нещо с най-различни кръгли вани. Е, това е, може би, най-голямото приключение в медината на Фес, защото там се боядисват кожи. И ето го, така, гостите са в нещо като ложата. Една старинна къща, която цялата е превърната в огромен магазин. Но тук в тези корита, примерно, жълтото е шафран, червеното е кана. Всичките бои са истински, от бялото е хума, каолин, тази скъпата глина. Всичките бои са от истински материали, а пък кожите се щавят или в кучешка урина с вар. Чето, готова е си, да, мисля, че не е истина. Абсолютно истина. Как или тогава ще си купиш гълъбови курешки? Как ще си купиш марокански килим, берберски килим с този аромат? Той е в курешки. Не ми не мирише, душих. Специално бях подготвена. Сега не знам, като изпереш керима, дали не мирише на мокро куче. Yeah. Обаче така, като си го подушиш, на нищо не мирише, а кожата си мирише на кожа. Mm-hmm. И там, разбира се, да тръгнеш без един пуф. Това са тези кръглите възглавници, които приличат на табуретки. Или без берберски килим, или без някакъв много, много красив съд керамичен. Толкова са ценни занаятите там, особено керамичните съдове, те също са атракция производството им. Защото ти виждаш как първо се размесва глината, после как се изпича, как се гледжостват различните парченца, как се напасва, понеже в една по-скоро като клетка от сребро или вече от някакъв метал, се пъхат отделни парченца, за да стане едно цяло, една ваза или една чиния. И ти само като видиш колко време се прави това нещо и колко е трудно и същевременно колко красиво се получава, просто не можеш да си тръгнеш без някаква чиния. Значи минахме го и Фес и стигнахме до Маракеш, където пък всичко е с цвят на сьомг. И аз питах, добре, сега човек не може ли да прояви въображение? Може съвсем малко. Примерно може наситен портокал или светла сьомга, но не повече. И има понеже санкции или какво, ами, ще, да, какво ще се случи, ако не го спазиш? Ти така първо запомняш града по този начин и същевременно той има облик. Те се гордеят с това, че си боядисва целият град в такова едно оранжево. И там можеш да видиш градините на Ив Сен Лоран, защото той е израснал в Маракеш. И през целия си живот е събирал екзотични растения. Така че ти можеш цял ден да употребиш в тази градина и да не я избродиш цялата. Но най-големия купон е на площада, защото, особено вечер,
Значи, примерно, тук свири оркестър. Там един такъв типичен налбантин с едни огромни клещи ти предлага да ти извади зъб. Ако ти извади всички зъби, има няколко, така, 5-6 вида ченета, което ти стане. Нали? Разбира се, има огнегълтачи, фокусници, мимове, продавачи на всякакви подправки, на плодове сушени. Ето там да те пощи маймуна за здраве. Бях гушната с една маймуна, като те попощи, даваш си 5 дирхама и си ставаш здрав през целия си живот. Разбира се, има и ни прекрасни магазини, от които можеш да си купиш, да речем, лампа от кожа. Сега, разбира се, сигурно е, че кожа свинска няма. Всичко е телешка и овча. Да. Това е абсолютната сигурност. Но, и то не е само по лампите, ами и в чинията, най-вероятно. Разбира се, че в чинията, също така и тези кожи, които ги щавят там, са си само от това. Можеш да си купиш едно прекрасно, един сервиз от кова на мед. Много са красиви нещата и наистина те грабва за сърцето. Искаш да си имаш от всичко и съзнаваш, че къща ти ще заприлича на интернационален битак. Но просто мечтаеш да притежаваш. Дам ли пазарлъка е национален спорт? Ами задължително. Особено в тази част на света пазарлъка си е задължителен. То първо, от една страна, ти му създаваш стрес, ако се съгласиш на първата цена. Защото той казва, гледай сега, първо не ме уважава. Да. Не се пазари. И второ, представиш ти колко, той как безропотно казва, представиш ти колко можех да му поискам. И освен това, да. Човека, знаеш как ще го гложди, знаеш как ще го гложди, пасле. После то в пазарлъка има изкуство. Ти отиваш, той те догонва, пък се връщаш, пък вече стигате до една стотинка, на която нагоре-надолу, нали, ти можеш да кажеш, абе, айде, живей. Не. И ти упорстваш. И ти упорстваш. Между другото, мароканците много хубаво вино правят и си го пият сами. Малко не изнасят. Да, малко изнасят, което показва, че са една много светска държава. И те си пият червено вино. Значи зиме, лете, то няма там много зима, пият си червено вино, а пък правят някакви си 10% от цялата реколта бяло вино и то главно за туристи. Най-много да изневерят на червеното с розе. Госпожа Латифа Харбаш, която представяхме книгата в Мароканското посолство, ни покани на една дегустация на вина. Много хубави бях. Наистина, но ти пък може да кажеш, че и тунизийското вино не е лошо. Общо взето, да, много ми харесва. Това, което виждаме в момента, пък е посещение в един берберски оазис, където ти изнасят литературно-музикална програма. И местните младежи правят тук разни странни пирамиди с телата си. Дядовците и бабите свирят, танцуват, пак има огнегълтачи. И най-накрая, разбира се, една голяма трапеза се опва с типичната мароканска гозба таджин, която е нещо така наподобяващо български гювеч, в смисъл, че от много различни видове зеленчуци. И сега вече зависи, ако си неофициално, не винаги таджина се сервира с кускус. А кускусът, нали, всички знаят, че са едни малки такива хлебни топченца, които обаче с масло с каймак се сервират. Няколко пъти се върят на пара. Общо взето, мароканският мъж по традиция се твърди, че 80% от мароканските мъже отказват да ядат навън. Защото те уважават жена си. Ага. И затова тя цял ден пред печката, за да бъде уважавана. Ти по цял ден може да е пред печката, но пък, примерно, според древната арабска традиция, може да се разведе жена си, ако не го докарва пилафа. Ага. Но, но пък имат и други традиции. Сега виждаме фес. Там скромността е издигната в култ, за да не си завиждат. Защото, ето сега, например, затова галабиите са с много дълги ръкави. Мъжът пазарува, жената си стои вкъщи, мъжът пазарува и пъха това, което е напазарувал в под ръкавите в галабията, за да не види съседа, че той не е могъл да купи толкова много за децата си и да му завиди. По другото пък, примерно, е отваряш вратата на един стар такъв дом в Ес и срещу тебе е стена, за да не виждаш какво има вътре. Но тя се заобикаля и вътре е патиото, едно приказно място, където пеят птички в кафези, има страшно много трева и цветя, посредата водоскок и така са наредени стаите на семейството. И ако снахите и свекървите не се хванат за косите, е като филиал на рая. Прекрасно е това. И там ли строят такива ниски постройки, къщи на не повече от 2-3 етажа? Ето, строят ниски постройки и това е традиционното, но всъщност са си едни съвсем прекрасни космополитни градове, големите градове. И в никакъв случай постройките не са ниски. Но има ли берберски селища и там? Берберски селища има в пустинята. Поначало берберите са един горд народ.
Те са много красиви. Те са високи, с тъмна кожа и с ярко-сини очи. И са войни. Те са като войните на пустинята. Даже в Марокко и в Тунис се твърди, че само бербери пазят границата, защото границата минава през Сахара. Mm-hmm. Никой не знае къде точно е границата или поне така си мислят, че не знаят. Но те отглеждат един специален вид камили, които могат да изкарат по 6 дни без вода. Издържат и са много бързи. Това, знаеш ли, че подготвяйки моя филм, научих, че за 10 минути може да изпият някакво огромно количество. 300 литра, количество. Мисля, че да, беше. Нещо хваща е и почва да пие. И пие, и запасява като, се да, като помпа, се смуче. Но те са и най-бързи. Значи, даже арабските шейхове, които дават по 6 милиона долара за камила, такава ездитна шампион, ходят да си купуват от тях камили, защото са най-бързи. Те успяват, селектирали са някакъв вид камила, която като драсне, направо печели всяко камилско състезание, всяка камилска формула 1, ако може така да се каже. Храната там, освен на основното ястие, което спомена, че наподобява нашият гювеч, хапват ли доста риба, защото на мен в Тунис това ми направи много голямо впечатление. Морски дарове и всякакви познати и непознати обитатели на морето. Държава на море. Mm-hmm. Просто не може да не хапва морски дарове, но пък хапват и много мръвки. Сега, примерно, шишчета, има ни банички с месо, а пък има една супа от нахут, която е толкова гъста, толкова вкусна, че ти се наяжда с нея, но те поначало не сервират супата най-напред. Нали? Супата не им е първото ястие. А пък да не говорим изобщо за сладкишите, има ни пиле с лимон, не човешко, но с зелен лимон. А има едни прекрасни местни банички, които са... Нещо подобно на мусака, ама не може да се каже, че е съвсем мусака, обаче е с канела. Хем мляно месо, хем с канела е, на теб може да звучи причудливо, но е невероятно вкусно. Едни сладкиши с бадеми, едни баклавички. Не, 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 просто мисля, че ще затъмним на Деси Кан, защото да, това е по-близко до нашата кухня. Mm-hmm. И затова мароканската толкова много ни се услажда, понеже нали, повече са банички, шишчета, мръвчици, което ние обичаме, салати. А пикантна ли е? Ами не е много пикантна. Или може би на туристите не сервират достатъчно пикантна, но има и такива лютички. Може си поръчаш люто, разбира се. Ако те влече. Не, тя е с повече подправки, отколкото с повече лютивини, ако може така да се каже. Френският отпечатък в тази част на света, забележим ли е в Марокко? Първо, производството на вино, безспорно. Второ, френски език, който се говори абсолютно навсякъде. Разбира се, изградите и даже и така държавното устройство. А също така те отглеждат трюфели. Значи отиваш на пазар и освен, че виждаш някакви страшни камари от подправки или 8 вида кана, които ти се чудиш как може. Нали си в твоето съзнание има един вид кана, но там има безкрайно много. Има много са сладки, защото имат такива най-различни чували с варива и птичките ходят и си кълват. И понеже според Корана птичката е свято животно, птичка Божия и те си ги оставят. Никой не гони връбците или гълъбите, например, а даже ги хранят. А ти всъщност какво ме попита, че забравих? Аз те попитах и аз забравих вече какво отнасяме се. Да. А нещо си говорихме за пазар. Да. Ами отнасяме се, защото като тръгна да приказвам за такива работи и абсолютно забравям. Ей, забравих. Не мога да се сет. Еми, добре. За трюфелите. Да. Значи, разбира се, в България в разни магазини продават по 7000 лева 1 кило трюфели. Там най-много да е 200 евро. Изнасят ги за Италия предимно, но примерно има и по 40-50 евро килото трюфел. После трюфела не е за наяждане. Ти си го взимаш да си го стържеш на нещо, така че съвсем спокойно за екзотика. Може да си вземеш едно коренче трюфел, както направих аз. И разбира се, го забравих и съхна. Безвъзвратно то и сухо пак може. Но просто забравих, че трябва да го употребявам. Донесох си го точно за екзотика. Те, разбира се, са достатъчно честни, за да кажат, че техните трюфели не били като качество, примерно като френските, но са дошли оттам и ги търсят с кучета, а не с прасета, защото не отглеждат прасета. То, между другото, е трудно малко изкуче, понеже според Корана кучето е такова животно на дявола. Те почитат котките. Но пък сега се някой трябва да ги вади и да ги намира трюфелите. В момента ето ги пиленцата Божии, които, но гледахме точно една улица в Маракеш, където освен, че продават килими, нали, понеже е горещо, те слагат килима отпред пред вратата си в най-голямата жега, за да не влиза слънцето и жегата и после го навиват нагоре. Но килимите са много красиви и мисля, че не твърда, че са евтини. Със сигурност. Да, тук трябва да кажа, че не са ръчно правени са. А обаче, като стандарт, там какво е положението? Не като при нас.
Не може да се каже, че има бедни хора. Даже малко по-високи ме, поне средната им заплата е по-висока, отколкото в България. Но пък нямам представа какви са им режийните харчове. Така че горе-долу, така като разпитвах, мисля, че стандарта е като малко по-висок, отколкото при нас. Ако трябва да направиш съпоставка между Тунис, където аз благодарение на твоите покани и организации от българска страна също имах честа да отида, и Марокко, коя е страната, която е по-близко до теб, по-впечатляваща или по-скоро са сходни? Много са сходни, защото освен, че са комшии, нали, са имали френско присъствие. На двете места, между другото, има едни френски баби, като прелетни птици, които цяла зима си карат там, даже са си купили къщи. Може би Марокко има и малко повече испанско влияние, защото има два испански ексклава вътре в Марокко и много испанци по времето на Франко са се преселили там. Но ето това, което виждаме в момента, това е ритуалът по правене на чай. Разбира се, са го превърнали в ритуал. От много високо, може би от към 1 метър, църцори струйката, точно в чашата. И вътре има стръкмента. Е същия стръкмента, ти си го опитала и в Тунис. С кедрови ядки, да. В чая вътре. Не. Примерно, както в Тунис, така и в Марокко правят кафе с портокалова вода. И то придобива много специален вкус. Или кафе с смлени зърна кардамон, от което вкуса пък е малко по-силен, по-така агресивен. Много са близки. Страшно са близки, даже и кухните им са близки и не може да се каже, не могат да се премерят. И двете са много интересни държави, но по различен начин имаш какво да видиш. Според мен трябва да се отиди на двете места. Добре. Което е за поощряване на всяка цена. Благодаря ти, Маги, за нашето пътешествие. Благодаря и още веднъж за поканата за нашия филм за Тунис. Гледайте го, наистина ще бъде много интересно. Тунис също е приказна държава. Цяла седмица пускаме откази на нашите зрители. Вижте и днешният малък участък от приказката за Тунис. Тунизийската ни приказка продължава към планинското градче Шебика. През 1969 година опустошително наводнение погубва 400 човека тук, а оцелелите изоставят останките от домовете си. Днес сред скалите могат да бъдат видяни само основите на някогашните поселища, но пък отвесните скали с причудливи форми привличат жадните за нирвана туристи. Изкачваме се нагоре, провираме се през тесни скални отвори, за да открием онези впечатляващи гледки, запечатани в съзнанието ни под думата оазис. И ги откриваме. Прозрачните тюркуазено сини поточета сгушили се на сянка под вековните палми. Шумоленето на водата се нарушава единствено от някоя препичаща се под жаркото слънце зелена жаба или пък цял хор жадни за туристическо внимание земноводни. Мислим си, че сме нахранили сетивата с впечатляващи гледки, докато не видим водопадите тук. Това е нирвана. Това е къща рай на земята. Човек може да остане в съзерцание часове наред и гледката няма да изгуби очарованието си. Сърцето тържествува, душата се пробужда. Умът се прекланя пред великото творение на майката природа. Само течащата вода и сянката от близката палма са в състояние да осигурят прохлада тук, защото скалите са буквално нажежени от парещото слънце. На древни цивилизации от Картаген през Римската, по-късно и част от Османската империя. Тунис е магнетично място, съчетаващо величественото минало и модерното настояще. Потопете се в магията на северноафриканската страна. Топла земя, приютяваща по един хармоничен начин бреговете на Средиземно море, планините на Атлас, пясъците на Сахара, оазиси, каньони, солени пустинни езера. Гледайте първия авторски филм на Кристиана Стефанова и оператора Георги Чубански «Приказка за Тунис» скоро по канал 3.
събота, 30 май, 14 часа и в неделя на 31-ви, повторението в 10:15 сутринта. Очаквам и вашите отзиви, след като видите филма на нашата Facebook страница, защото обратната връзка е важна за целият екип. Сега останете с новините и Габи Василева, след това Всеки следобед продължава. Във Всеки следобед остава да видите. Възможно ли е абортът да повлияе на психическото развитие на следващите деца и как да предотвратим негативните емоции? Психотерапевтът Димитрина Митрева. Как да оптимизираме гардероба си и можем ли сами да преценим кои дрехи са ни излишни? Имидж-консултантът Ивета Петрова в помощ на дамите, които мразят да изхвърлят. С какво ни изненадаха Мария Силвестър и Мария Каракушева на необичайен перформанс? Двете Марии представиха новият си музикален проект, а Ивелина Кунчева разговаря с тях в специално интервю за рубриката ни лица. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.